Момичета, ще разкажете ли какво направихте? Да. Това е нашия проект за площадка за тинейджери. Добре. Имаме кафене, което има чай, сандвич, капучино, кафе, лимонада, Има меню. круасан, шоколадова торта и мляко с какао. А до него Да. какво е? До него отпред има масички и столчета за клиентите, ако искат. Да. Това кафенето има нещо като чадър. Това е нещо като декорация и чадър. Пази сянка. Това тук е пейка, която можеш да лягаш, можеш да седнеш. Това може да легнеш, можеш да седнеш отгоре, можеш да катениш, можеш да правиш много неща. Сигурно и скейт можеш да караш там. Да. А отгоре това... Това също е пейка, обаче от дърво. Добре, кажете какво е това покритие там? Това е навес да пази сянка, понеже няма нищо друго, освен това да пази сянка. Да, и дървета някакви. Да. Това е много интересен, с много интересна форма. А това тук е входа, където хората могат да влизат и да излизат. Изглежда с екологични материали, така ли е? Да. И те са с чаши, които вече са били използвани. Рециклираме. Добре. Вие доволни ли сте от това, което направихте? Да. Добре. Имахте ли някакви трудности? Аз не знам, аз не съм направила това. В принцип, да, това беше по-трудничко. Това беше трудно. По-скоро за това или за правенето на... Не, това беше много лесно. Ти прави ли го? Не съм правила такова. Добре, всеки е правил по нещо, така че... Това беше лесно. Добре, благодаря ви много.